Ще станат ли по-евтини книгите от 1 юли, след като ДДС за тях намалява от 20 на 9%? България е на второ място в света по най-висок данък добавена стойност и една от последните страни в Европейския съюз, които приемат по-ниска ставка на косвения данък за книгите. С изключение на Дания, където данъкът е 25%, във всички други държави членки варира от 0 до 15%. Как това ще се отрази на бранша и читателите? И защо промяната ще важи едва до края на 2021 година? Мои гости са Десислава Алексиева, член на управителния съвет на Асоциация Българска книга, и Веселин Тодоров, изпълнителен директор на издателство Сиела. Добре дошли! Здравейте! Заварили? Много важен въпрос. За нас, читателите, ще поевтинеят ли книгите? И сколко, ако да? И кой ще го реши? Така, значи на първо място много добре казахте, че всъщност това е една временна мярка. Трайно поевтиняване на книгите можем да очакваме, ако това е една трайна мярка. Тоест тя не приключва декември месец 2021 година. И е изключително важно да знаем, че производството на книги е бавен и сложен процес. И това, което в момента се издава, е подготвено много дълго време. Така че ние не можем да очакваме, че с временна мярка, която важи до края на 2021 година, дори сега да направим намаление на книгите, ние ще трябва отново да ги увеличим от януари 2022 година. Така че ако ние искаме да имаме трайно намаляване, трябва да имаме трайно намаляване на ставката на ДДС. Ако съм с правилни впечатления, това е намерение, разговор, увещаване с вече 10 годишна история. Може би 15, поне моите спомени. От може би началото на този век започнаха разговорите с включително митинги, даже и нещо под формата на почти протест, с книги струпани пред Народното събрание. Говоря за преди повече от 10 години. Да. Това е защото на всички форуми, където се събираме с издателите от Европа, а и не само Европа, винаги така сме леко срамежливо във ъгъла как е при вас и даже напоследък не ни питат много как е. Трябва да благодарим наистина и на министър-председателя господин Борисов, и на господин Делян Пеевски, който пръв дигна темата преди година и нещо. Трябва да се казват имената на тези хора. Инициаторите. Инициаторите, както на времето господин Орешарски беше номиниран и награден с звание рицар на книгата от нашата асоциация за това, че той за пръв път като министър финансите започна всяка година да отделя средства за закупуване на книги от библиотеките. Така и сега трябва да се отбележи чия е заслугата, но наистина най-важното е това да не е временна мярка. Не е било темата временна мярка и криза. Да, в кризата помага, но за да може трайно да бъдат намалени цените на книгите, което ние смятаме да направим, поне в нашето издателство, добре е ДДС да бъде трайно намалено, както в почти всички държави в света. Вярно казахте, на второ място в света сме, за съжаление, пак в негативна класация. При Дания ДДС-то е по-високо, но държавата връща сумата събрана като ДДС, умножена по 2 в бранша, така че те биха искали ДДС-то да е 100%, сигурно датските издатели. Да, това е хубаво. Никога не е ставало дума, че те искат да бъде намалявано ДДС-то. Да. По този въпрос явно имат съгласие. Във всеки случай цените на книгите ще намалеят. Факт е Швеция, например, където това се случи от 25 на 6%, цените намаляха и въпреки богатството на тази нация, те са ценово чувствителни като нас или може би повече дори. Продажбите на книги са се дигнали с 25% следващата една година, след като са намалили ДДС от 25 на 6%, така че ние се надяваме това да бъде ефект. Вие се надявате всъщност това да остане трайно, доколкото разбирам, въпреки че към момента обявено като временна мярка. Имате ли основания да разчитате на... Нека го кажем. Значи намаляването на ДДС е първата от поредица мерки, които всъщност ние трябва да реализираме, ако искаме да книгата и читателите да бъдат трайно подкрепени. Значи намаляването на ДДС, трайното намаляване на ДДС ще доведе, както вече казах, до трайно намаляване на цените. Но трябва да има и редица други мерки, които са не по-малко важни. Значи, една такава мярка трябва да бъде програмата за финансиране на библиотеките.
защото, както си говорихме с вас преди началото на предаването, при свитото потребление, книгата отпада от списъка на нещата, които хората си пазаруват. И затова е важно те да имат достъп до книгите по друг начин. И това е едно изконно човешко право. Между другото, този достъп до информация е част от хартата за правата на човека, така че нали, ние изпълняваме нещо, което по принцип сме длъжни да направим. И е изключително важно библиотеките да получат финансиране, за да могат да имат нови заглавия и хората, които в момента не могат да си позволят да закупят книги, да могат да си ги вземат от библиотеките. Това е една изключително сериозна и дългосрочна инвестиция в бъдещето на цялото ни общество. Друг важен момент е не само да има тази помощ за библиотеките, но и да се създаде закон за книгата, който защитава наред с всичко друго разнообразието от заглавия и достъпа до книги, включително в малки населени места. Реално този закон подсигурява съществуването на малки независими книжарници и защитава издателите, които могат да имат един буфер, в който заглавията се продават на корична цена, от което имат полза те, защото след това могат да издадат нови заглавия. Всъщност това е част от пакета мерки, които вие предлагате изобщо за подпомагане както на бранша, така и за мотивиране на читателите, нали така? Точно така. Един от нашите приоритети в нашата организация, защото ние макар да сме браншова организация, сме организация с нестопанска цел. И това, което е наша цел, е наистина насърчаване на четенето. Ние сме подготвили серия от изследвания, които да покажат отново читателските навици на българина и да помогнат за това ние да приложим стратегията, която сме разработили за насърчаване на четенето от най-ранна възраст, буквално от бабешка възраст, до тогава, когато хората са пенсионирани и са лишени от социалния си кръг. Защото четенето е чудесен начин хората да се събират и да имат време за общуване. Защото четенето дава не само, макар да изглежда самотно занимание, всъщност четенето дава страшно много възможности за свързване с другите. Добре, тогава ще ви попитам така. Кое ще мотивира повече читателите, ако трябва сега тази сума, тази разлика в ДДС-то да се инвестира от издателите? В облекчаване на читателите от към цена или в инвестицията, избора на нови заглавия, новоиздадени книги? Те двете неща не си противоречат. Това, че в читателите ще може да попадат повече книги, защото са по-евтини и те ще могат да си ги позволят. Това ще позволи на издателите да издават повече книги. Един издател в момента прави най-сложната част от неговия бизнес, да направи тази сметка дали ще успее да продаде примерно 500 бройки. И, разбира се, има бестселери, където продаваш 10 или 20 хиляди, но за да издадеш една книга не е достатъчно да продадеш 100 бройки. Трябва да има някакъв праг. И ако този праг е 500, обаче се окаже, че се продават от всички книги по 20-30% повече, изведнъж прага ще слезе надолу и книги, които сега оценяваме на 300 и просто не издаваме, защото няма да може да вържим никак сметките, сега ще влязат в нашите издателски планове, така че намалявайки цените на книгите, ние ще може да издаваме и повече различни заглавия, защото повече бройки ще се продават и тези, които са били малко под прага, ще отидат малко над прага. Така че от примерно 7-8 хиляди различни заглавия годишно, което поначало не е лош резултат за език с размерите на българския, сигурно ще минем 10 хиляди. Така че и двете неща ще се случат едновременно. Читателите ще получават достъп до повече книги на по-ниска цена, а пък ние ще имаме по-големи възможности и ми се ще тук малко да отгранича браншовете, защото всеки казва, ама сега трябва да се намали ДДС-то на много други неща, там на хляба, на лекарствата и така нататък. ДДС-то е данък върху потребителите и е добре да си кажем ясно, че това насърчава потреблението и потребителите, а не производителите. И ако ние сега агитираме, че един човек вместо да чете 10 книги годишно би могъл да чете 12, заради това, че може да си ги купи по-евтино, ако намалиме ДДС-то на лекарствата, дали наистина вместо един блистър антибиотик го насърчаваме да изпие два блистър антибиотик или вместо да изяде днес половин хляб, да изяде един цял хляб, не съм сигурен, че
е оправдано не само финансово, ами и така от гледна точка на житейските закони, това да насърчаваме да изядем повече хляб или да изпием повече питиета или лекарства. Така че наистина това е инвестиция в национална сигурност, дори ако кажем, че четенето това защитава български език, българската култура и по този начин приобщава повече хора към нашата култура, задържа повече хора да не напускат България завинаги, да се връщат обратно. Така че е много добра и много евтина инвестиция от държавата. Загубата даже не е 14 милиона. Според мен тя е 14 милиона, вярно сметната от министъра на финансите, но Министерството на образованието на културата купуват всяка година книги за примерно 45-50 милиона, така че ДДС-то, което пък те няма да платят, намалява тази сума може би на 10 милиона. С 10 милиона толкова евтина инвестиция, такива големи резултати. Поздравявам отново това решение и лично господин Борисов, че го предложи и се надяваме това нещо до година по това време да го поздравяваме отново или там. Който е бъдещи министър-председател, че вече са решили тази мярка да е постоянна. Да. Звучи като финал на разговор, обаче не. Правим кратко прекъсване за реклами и след това продължаваме темата, уважаеми зрители, с ваше участие. Останете с нас. Социална мрежа продължава с разговор за хора, които имат отношение към книгите. Ако сте сред тях, имате мнение или въпрос по нашата тема, 0889-48-03 и 0889-48-05 са телефоните, на които можете да се свържете с нас и да споделите това, което ви е важно. Казахте ни, че за първи път политиката обръща внимание на книгата. Точно така. Което много ме изненадва. Ами, това е един много положителен сигнал. Аз наистина много се радвам, че министър-председателят господин Бойко Борисов направи абсолютно по негова инициатива това да обърне внимание на книгите. Защо това е важно? Ами, важно е, защото всъщност това, което ние наблюдаваме, е, че нациите, които четат повече, всъщност са икономически доста по-успешни. Така че инвестицията в това да се правят неща за книгите и четенето е една инвестиция в бъдеще. Абсолютно безспорна, научно доказана, нали, безкрайно ефтина, както каза Веско. Защото освен това, че, нали, както каза той, от книгите, които купуват министерството и така нататък, нали, това ДДС ще се намали, има един друг фактор. Че всъщност, когато хората потребяват повече, този луфт в бюджета се компенсира от повишеното потребление, от повечето закупени книги. Така че, нали, всъщност, когато хората купуват повече, макар ставката да е по-ниска, реалният приход би могъл дори да бъде по-висок и това показват данните в страни, където ДДС-то е намалено, всъщност Швеция е една от тези страни, да, където те са направили изследване и се оказало, че след намаляването на ставката на ДДС, всъщност приходите в бюджета са по-големи. Това е много интересно, защото ние до момента говорим за книги и за цена. Тоест книги и пари, четене и пари. А в моите убеждения, говорихме си и преди началото на предаването, интересът към книгата е много по-определящ, отколкото цената. Разбира се. Въпросът е, че сигурно пак трябва да си кажем, че не сме най-богатата нация. Не че сме толкова бедни, колкото обичаме да си казваме, но има голяма ценова чувствителност у българските граждани и у нашите читатели и трябва да направим възможното те да стигат до повече книги. Може би и темата за библиотеките отново е много важна, защото в момента държавата дава 2 милиона годишно и то, за съжаление, не винаги успяват да бъдат освоени за обновяване на библиотечните фондове. Това, между другото, е против нашите интереси на издателите. За нас е по-изгодно да продадем една книга, която се чете примерно от 2 души, отколкото да продадем на библиотеките една книга, която се чете от 20 души. Така че ние сигурно накрая може би ще продаваме по-малко, продавайки повече книги на библиотеките. Има стандарти, международни стандарти на ЮНЕСКО. Те са възприети от България и Законът за обществените библиотеки и наредбите към него са дефинирали колко книги трябва да се купуват годишно. Най-минималната ставка е възприета в България 0,1
книги на човек, което при 7 милиона българи прави 700 хиляди книги да бъдат купувани и да бъдат осигурени средства за 700 хиляди книги. Ако умножим по средната цена на книгите в България, която е около 13 лева, това прави някъде около 9 милиона лева годишно. Тоест тези 2 милиона, които се заделят сега, хубаво да стигнат някой ден 9 милиона, така поне ако искаме да спазваме нашето законодателство, собственото, а пък и наистина е практика и стандарт, които са възприети в света, защото това е нормалното съотношение. Имахме зрител, докато успея да ви пусна, господине или госпожо, вие сте затворили, ако имате интерес, убедете се, отново обещавам моментално да ви дам думата. Пандемията. Пандемията стана повод, кризата стана повод за намаляването на това ДДС. Лично казано, моята прогноза, която не се е сбъдна, беше, че този период на изолация и на затваряне вкъщи ще ни стимулира да четем още повече, ще ни обърне към книгата в дните, в които от скока се чудим какво да правим най-малкото. Оказва се обаче, че не е така. Точно така. Истински сериозен спад в продажбите, които по никакъв начин не бяха компенсирани от... онлайн продажбите. От онлайн продажбите, да. От ръста в онлайн продажбите. Защо е така? Защото има много различни сегменти хора, които четат. И не всички, и не всеки от тях пазарува онлайн. Нали, ние говорим за поколения, които четат, нали, които си купуват заглавия на панаирите на книгата, купуват си в книжарници, но никога няма да влязат и да си купят книга онлайн. Нали, още повече, че тя се оскъпява и от доставка и това е процес във времето. Но тук проблемите са следните, че нали, много от нашите приятели казаха, аз прочетох толкова много книги, поръчах си толкова много книги, това е много радостно. Но това, което не се вижда, е, че всъщност има една огромна маса от хора, които в този период са останали без работа, останали са без доходи и всички тези хора не могат да си позволят да си купуват книги. Затова е и сериозният спад в потреблението на книги в този период. Между 50 и 70%. Да, точно така. Със същия период, на миналата година. И не просто спад в продажбите, защото това е нали, изключително неприятно за всички, нали, защото поставя под въпрос нашето дългосрочно съществуване като издатели, като книжари. Нали, то създава проблем по цялата верига. Но нали, другото, което е изключително важно, е, че забавяне или спиране на издаването на нови заглавия, което лишава читателите от възможност да имат досег до нови книги. А това идва, защото всъщност издателите нямат средства за да инвестират в издаването на нови книги. Или тези, които са били планирани, което означава, че издателят е направил целия разход нали, по превод, редакция, корекция, книгата най-често тъкмо предпечатано, разходите вече са направени, той не може да си позволи разходите за печат, тази книга не вижда бял свят. И това е нали, загуба за всички, това не е загуба за издатели. На издаването на една книга е загуба на първо място за читателите. А какво показа другия подход, който забелязах както от вашето издателство, така и от редица други, точно в периода на пандемия, сериозни онлайн намаления? Те успяха ли да допринесат по някакъв начин и да компенсират този потребителски пасив? Да, до голяма степен. Надявам се, било посрещнато така с възторг от нашите читатели, но целият април ние продавахме на 2/3 от нормалните цени. В края на май, за 24 май, продавахме на 50% от стандартните цени, което дано не ме чуе някой от КЗК, ама може би е лека загуба, пък май нямаме право да продаваме на дъмпингова цена. Трябва да гледаме и позитивно на нещата. Не може да си представите пък колко нови книги са написани в тези скучни дни на изолация. Ето още една гледна точка, да. Атакуват ни непрекъснато млади и нови поети и писатели със своите произведения. Така че, може би да гледаме и така позитивната страна. Друго позитивно от тези спадове, те навсякъде са, във всички категории книги са спадове. Очевидният най-голям спад е в книги за пътувания и илюстровани красиви книги, където разказват интересни места. Там драмата е, може би,
че над 50%, но най-малкият спад е в детската литература. Искам нещо позитивно да кажа. Използвам само да кажа, като казахте книги за пътешествия и така нататък, че утре ще ви представим книгата на Беър Грилс, Наръчника за оцеляване в нашето студио, така че един добър повод. Ами, трябва да издаваме сега такива книги, да, за да връщаме оптимизма сред хората, да могат отново да се отворят към пътуване. Така или иначе ще свърши тази пандемия някой ден и трябва да почнем от сега да се сещаме за хубавите неща. Отиваш си, идва друго. Не разчитайте, че нали, някакъв бел епок ще... Шегувам се, разбира се. За детските книги обаче споменахте, че там се наблюдава отлив. Най-малкият отлив е в детските книги. Най-малкият. Това е позитивното, че всъщност точно нашите бъдещи читатели почти не са лишени от книги, както много други категории. Детските и детско-юношеските young adult категорията са с най-малки спадове от порядъка на, поне при нас, от порядъка на 10-12%, сравнени с над 50% книги за пътешествия, пример. Така че има нещо хубаво. Поздравявам родителите. Да, абсолютно. И това е много важно, защото това показва една тенденция. И тя е тенденция на съвременността. Понеже аз работя с родители и деца, точно в областта на четенето, мога да ви кажа, че младите родители са изключително внимателни в избора на книги и смятат четенето за изключително важна част от не просто времето заедно, но от образованието на децата си. И то говорим за неща, които са и в периода от 0 до 3 години. Тоест, започнаха постепенно да се променят нагласите, че всъщност нали, на детето трябва да се чете след като е започнало да говори. Не, съвременните родители четат на децата си още понякога преди те да са се родили, в бебешка възраст. И това създава една чудесна връзка между родители и деца, защото книгата е чудесен начин за опознаване на света. Тя е чудесен начин за опознаване на български език. В книгите, както ви да ги казвам, има думи, които няма да срещнете в ежедневието. Мога да ви дам няколко примера, да видим дали ще ви отговорите ми. Думата коштрява. Не. Абсолютно звучна, чудесна българска дума, която означава онези тревички, които имат усилие, които може да си ги местите като гасеничка, това е коштрявата. Нали, има звучни български думи, които ни иначе няма да стигнат до вас. Те стигат до децата само чрез книгите. И всъщност книгата и четенето, и слушането на четене на глас, всъщност развива центровете на въображение и създаване на визуални картини в мозъка. Така че, това е изключително важно за развитие на абстрактното мислене. Изключително ви благодаря, че бяхте мои гости. Пожелавам ви много нови заглавия, още повече читатели и да се видим края на 2021, за да ви поздравя. Дай Боже. Много се надяваме. Ние ви пожелаваме повече четящи зрители. Да, мерси. Много благодаря. Уважаеми четящи зрители, ще се видим отново утре точно в 14:30. Сега следват новините с Десислава Пейчева. Приятен ден!